разширихме нашата дейност като представители на Citizen в сферата на етикетните баркод принтери. Година по-късно започнахме собствено производство на самозалепващи и несамозалепващи етикети. Dealcom България е сред лидерите в производството на етикети. Следвайки тенденциите за развитие на пазара, компанията се специализира в изработката на бели и пълноцветни етикети от най-различни материали, намиращи приложение във всички сфери на индустрията. Повече от 15 години екипът на Dealcom разработва цялостни комплексни решения, както и индивидуални проекти, адаптирани изцяло спрямо нуждите на потребителите. Благодарение на високата квалификация и опита, служителите на компанията ежедневно консултират и помагат на клиентите си да вземат информирани решения. Компанията има изградена сервизна мрежа на територията на цялата страна с цел по-качествено обслужване на своите клиенти. Всеки продукт, който пристига в сервиза на Dealcom, преминава през детайлна проверка, за да отговори на високите стандарти за качество. В началото разполагахме с една машина, докато в този момент в компанията работят разнообразие от машини за печат и щанцоване на етикети. Вече разполагаме с UV флексо машини, машини за ситопечат, машини за топъл и студен фолиен печат, ултразвуков слитер за текстилни материали, дигитален печат, цветопробна система и други подобни, свързани с производството на етикети. Етикетите се изработват изцяло по дизайн, форма и размер на клиента. Техническата обезпеченост на производствената база осигурява гъвкавост и бързина при изпълнение на клиентските поръчки. Водени от принципите за цялостно и качествено обслужване на нашите клиенти, през годините се развихме и започнахме да предлагаме баркод скенери, мобилни терминали, автоматични и полуавтоматични апликатори, софтуер за дизайн на етикети, индустриални таблети, включително и да изграждаме системи за проследимост. Dealcom България дава най-доброто от себе си, за да предостави нови възможности за растеж и развитие. Обичаме работата си и я вършим с удоволствие. За нас е привилегия, когато клиентите се обърнат към нас с молба да реализираме техните желания.